Здравейте! Започваме с материали и механизми. С оговорката, че ще минем накратко по всички материали, които за момента са на пазара и които могат да се приложат в една кухня. Нали, говорим за стандартни неща, не нещо супер нестандартно. Няма да говорим за ляти, мивки и така нататък. И за цимент. Та постоянно на пазара излизат нови неща и не може за в бъдеще да обхвана абсолютно всяко нещо, което е ново и не се знае за момента за него. Та в последствие можем да направим още серии, ако излезе нещо супер интересно на пазара, ако на вас ви е интересно главно да се говори за материалите повече. За момента ще ги прегледаме основните неща. Ще ви покажа нашата кухня, семейната ни, която е проектирана от мен, изрязана и кантирана от един приятел в неговия цех и изглобена от съпругът ми, да видите как се е получила тази тристранна работа от наша страна, без да ходим където и да било, но все пак се занимаваме с това и тримата човека, които сме участвали в проекта. И след това се насочваме към механизмите, които могат да се сложат в една кухня, плюсове и минуси. Ще обсъдим какво пак има за момента на пазара. Отново, за бъдеще няма как да знам какво ще излезе. И така, гледайте нататък, започваме от AB, PDC и MDF. Стат! Основните материали за изработка на една кухня са PDC и MDF. Разликата между двете е, че едното е от дървесни частици, а другото е от дървесни влакна. И двете са с смоли разни, пресовани и така нататък. Но като цяло това е текстурата на едното е много по-плътна MDF-а, затова се предпочита за вратички, понеже се счита за по-устойчив материал и на развиване на види и така нататък. Не се накъртва чак толкова много, колкото PDC-то и общо взето като материал е по-добро, но е и по-скъпо, разбира се, няма как да бъде по друг начин. Така че се предпочита. Аз лично не ви препоръчвам да правите корпуси на кухня от MDF, защото утежнявате не само теглото на кухнята, ами и цената и няма никакъв смисъл. PDC-то е достатъчно устойчиво за корпуси. Аз смятам, че е достатъчно устойчиво и за врати, но в крайна сметка всеки се преценява за себе си. MDF подлежи на повече обработки и повече вариации дава чисто визуално. Може да се правят фрезовки всякакви, може да се боядисва за разлика от PDC-то. Не, че PDC-то не може, просто не изглежда добре. Та MDF-а доста по-добре се вписва във всякакви интериорни решения, всякакви стилове, ретро там, модерни и така нататък. Това вече отделни теми за стиловете, но като материал е повече позволява всъщност да се направи нещо с него, може да се огъва, има се специални MDF за огъване и така нататък. За фазера да ви кажа, HDF пак е от дървесни влакна, но в крайна сметка е доста по-тънък, той се използва за гръбчета на шкафовете, понеже не ви взема от пространството, може да се реже лесно, за да се прекарват кабели, тоци, води и каквото имате да прекарвате. А пък е достатъчно все пак да ви отдели шкафа от стената, която е неговата функция. Та за MDF-ите след малко ще ви покажа един сайт, който просто се сетих, че може да е интересен. На един от най-големите вносители на вратички MDF. Показвам, най-различни фрезовки могат да се правят на вратите. Това са мембранно пресовани врати. Един от вариантите за врати от MDF, другите са ламинирани, има боядисани, както ви казах, има фурнировани, всякакви опции според стила, който сте си избрали и така нататък. Ето го сайта. Показани са най-различни вариации, какво може да се изпълни и така нататък. Избирате си модел, избирате си цвят на фолиото, но те реално работят с студия. И мисля, че такива частни поръчки не изпълняват, но пък има пределно много фирми, които го правят и боядисват и ламинират, така че има избор. Ако сте преценили, че това ви харесва, можете да си го поръчате. Въпросът е да сте информирани, че съществува. И това е общо взето за PDC и MDF. Има достатъчно много информация.
можете да прочетете. Ще оставя линк към няколко статии. И продължавам нататък с термоплот и термогръб. Термоплотовете са най-бюджетното и най-разпространеното решение за плот на една кухня, нали? И термогръб като цяло. Той материал е един и същ вътре, или ПДЧ, или МДФ. Отгоре е с предимно гитинаксово покритие, което е топлоустойчиво, не е огнеустойчиво. Това е много важно да се знае. На светлите цветове, ако оставите нещо твърде горещо, ще ви пожълтеят. Това е най-доброто всъщност, което може да ви се случи. Вече за запалване няма да ви говоря, не е окей тази тема. Да знаете, не е огнеустойчив, това е достатъчно да се знае. Сравнително устойчиви са, вече според зависи от цената и производителя. На надраскване долу-горе са устойчиви. Не ви препоръчвам да режете директно на тях. Използвайте си дъски, защото ще си надраскате и след това каквото се излее, веднага се набива цветът, кафета, вина и тем подобни. Общо взето няма какво да се каже за термоплот и гръб повече. Най-различни декори има, имитации на други материали. Сполучливи са от гледна точка на това, че са по-евтини от следващите опции. Преминавам на тема масив. Универсалният материал, който може да се използва за направата на абсолютно цялата кухня, но предимно се използва отново само за вратички, понеже е доста оскъпява, а и не знаете какво купувате. Ако е бил мокър материала, доста често се измятат масивните детайли, които се предлагат. Трябва доста време и за производство на качествени масивни детайли, да се изчака добре, да си изсъхнал материала, да се обработва. Ако сте решили да го използвате за кухненски плот масива, трябва да се импрегнира с най-различни масла, се предлагат на пазара, за да може да ви служи по-дълго време. Отново не можете да режете на него, защото ще си надраскате плота и ще ви изглежда отвратително отгоре кухнята. Можете, но няма да изглежда добре, това ми е идеята. Не е окей, иначе с топло студено нямате проблеми, но пък ви оскъпява доста нещата. Общо взето за дървесината доста хора знаят много неща, така че преминавам по-нататък с най-различните видове камъни. Започваме с технически камък. Има доста големи предимства спрямо естествените камъни, за които ще ви кажа малко по-нататък. И само един недостатък, който сега ще ви кажа. Техническия камък представлява кварцови, мраморни или каквито там частици е решил да използва производителя, понеже различни производители използват различни неща. Това всичкото е смесено с муили, лепила и тем подобни спояващи елементи, за да може да се получи някакъв материал, кашообразен, който се излива на едни големи плочи, наречени фаши, и вече се предлага в такива разфасовки на пазара. Като най-голям вносител и разпространител, мисля, че Stone Center Group се явяват за България, обслужват доста голяма част от пазара. Най-вероятно има и други, с които аз не съм работила. С Stone Center съм работила, да се знам за тях. Различните камъни позволяват различни неща. Светещи ефекти, всякакви ефекти, бляскави, лъскави, матови и така нататък. Показвам ви сайтът на Stone, където за всеки един материал, всеки един производител можете да прочетете обстойно каква технология са използвали, за какво е подходящ. Предлагат не само за плотове на кухни, а и за всякакви облицовки неща. И можете да намерите доста повече информация за тях. Като тук е мястото да ви кажа и за специалният материал Dekton, който също влиза в графа технически камък, но не се получава чрез смоли, ами чрез силно високо пресоване на материала, на кварцовите частици и там други частици, каквито използват. Така се получават плочите и говорят супер хипоалергенен и екологосъобразен материал. След малко ще ви покажа снимка на някои от декорите му, та можете да си прочетете абсолютно всичко необходимо от сайта, аз ще го оставя долу в линк. А сега продължавам към естествените камъни и към евентуалните недостатъци, които могат да имат те.
Мога да стартирам с това, че много попиват петна. Всичките камъни са с пореста структура, за разлика от техническия камък, който е еднороден и чрез смолата се постига ефект да не попива петна. Това нещо попива много и разни по-пигментирани неща директно остават там и няма чистене. Иначе са супер красиви, най-предпочитани са гранити, мрамори, травертини. Мрамора попива най-много от всичко. Шарката му наистина е красива, но пък си попива доста. Едно предимство на естествения камък над техническия е, че не пожълтява. Техническия пожълтява от смолите в себе си, а това е доста по-устойчиво на температурни и светлинни разни промени. Т.е. ако го пече слънце по-дълго време, няма, не мисля, че ще имате този проблем с пожълтяване на по-светлите тонове. Ето тук също съм влязла в произволен сайт, в който пък намерих доста информация и доста варианти относно естествените камъни. Подредени са по цвят, вид и така нататък. Има информация за всеки един. Като след малко ще ви покажа варианти и за светене на естествен камък. Ониксите са много добър вариант за това, понеже са с полупрозрачни разни слюдести вътре текстури. И може да си постигнете супер добър вариант и за светещи плотове, гърбове, камини, стени и въобще каквото се сетите. Ето това е примерно една осветена плоча от оникс. Стои много добре, много ефектно, по-ефтино от техническия камък. Но естествено пак ви трябват хора, които да се занимават с тази работа изцяло, защото при слепването на 2-3-4 деталчета има вариант да стои грозно и така вече трябва да се консултирате с специалист там за тези неща, за да може да ви се получи наистина грандиозно нещото, което сте планирали. Та това е за естествените камъни. Сега ще продължа с още нещо, което касае и техническия и естествения камък. Това е обработката отпред на челото на плота. Може да бъде съвсем различни фрезовки, фаски, каквото ви харесва, зависи какъв стил искате да ви е кухнята. Позволява си различни варианти на обработка и след малко ще ви покажа две неща, които мисля, че не се знаят добре. Едното е, че по принцип плочите идват на 2 см дебелина за плотове, но ако желаете да ви изглежда по-дебел плота, се прави ето тази подлепка, която е само отпред на лицето на плота, на канта т.е. за да може да изглежда по-дебел, което реално според доста хора изглежда по-добре. Ето и другия вариант за подлепка, полирана фаска на 45 градуса под герунг, т.е. това се нарича 45 градусова сглобка, се нарича още герунгово сглобяване на детайлите. Това исках да ви кажа. Сега преминаваме на акрилни камъни и още един тип плотове. Първото предимство за тях, което мога да кажа, е, че могат да се снаждат безшевно, т.е. продават се специални лепила, които са си от производителя директно, с цвета на плота и можете с това лепило да се снаждате плотове, да си попълвате отвори, ако има някаква дупка някъде и да не ви се вижда това нещо, което е доста практично, а и ви гарантира, че няма да ви пропуска вода тази снатка, която сте направили. Имат голямо разнообразие от цветове и като най-голямо постижение спрямо другите материали за плотове е възможността за огъване в различни форми и постигане на най-различни овали, извивки и интересни оптични форми разни. И като се рових да търся картинки по темата, ми излезе ето този визуализатор, който е в един сайт на Балкан Акрилика. Към техния сайт се предлага, в който можете най-простичко да използвате разни цветове, без да теглите никакви програми, без да правите нищо. Да видите и така една примерна кухня, как ще изглежда визуализирана. Просто ми стана интересно, че има такова нещо в интернет и реших да го споделя с вас, за да го знаете и вие. Ще кача отново линк в описанието на клипа, за да можете да си го използвате, да си видите цветовете, може да променяте хиляди пъти нещата и вече да си напасвате какво ви харесва на вас. Това е чисто примерно нещо, което случайно попаднах на него.
Така, продължаваме нататък. Кажи сега за лъковелите и за принципата. Това е по-интересно. Веднага казвам, благодаря ти, Звезди. Лакобелът представлява боядисано интериорно стъкло, което може да бъде различна дебелина, може да бъде закалено, може да бъде незакалено, може да бъде мат, гланд, каквото си решите вие. Не всички цветове подлежат на закаляване, имайте го предвид, а пък ако искате да слагате стъкло зад котлоните, задължително да бъде закалено, защото иначе ще се пръсне от топлината. Като цяло най-различни видове бои има. Вече ако, примерно, вратите ви са боядисани в един цвят, може да си направите в същия цвят и гърба. Има всякакви решения, кой каквото си прецени, това представлява лакобела. Принципата са на същият принцип, като нали, там не е боядисано, ами директно се полага принтирано изображението. И на двата вида стъкла отзад се слага подложка, която е от PDC или в някои случаи от MDF, която се залепва с силикон за стената, също като термогърбовете. И при принцстъклата, и при лакобелите, и при двете трябва да имате в предвид, че транспорта е по-особен, понеже много голяма е вероятността да се счупят при транспортиране, особено по-големи детайли, които са по-дълги. Трябва да се опаковат супер добре и да се внимава много с тях, иначе наистина е красиво. В каталозите с принц стъкла има хиляди изображения, да не говорим и за това, че ако случайно имате някакво изображение, вие можете да си принтирате каквото желаете и да му се наслаждавате после и да си го ползвате както си прецените вие. Та това е за стъклата. Сега искам да ви кажа малко повече за едно ново за момента нещо, което сега в Кроношпан гледах примерно последно, за плотовете Slimline. Както казах, това е нещо, което е ново в момента на пазара. Това са кухненски плотове, които са значително по-тънки от другите термоплотове и предлагани подобни варианти, като вътре е изцяло хомогенно, т.е. водоустойчиво, влагоустойчиво. Водят, че е хипоалергенно и може да се реже под всякакви ъгли, каквито искате вие, без да се притеснявате, че няма да може да се снади добре и така нататък. Предполагам все още за момента, че ще може да се лепи като камъните по някакъв начин с разни смоли. Може да се използва за всякакви интериорни решения. Стои добре, поне доколкото съм виждала за момента. И това е последното, което искам да ви кажа за материалите. До тук добре, обаче предстои да се занимаем с механизмите, които можете да имате в една кухня. Пак искам да кажа за материалите, вероятно съм пропуснала разни неща. Ако нещо ви интересува, пишете в коментари, ще отговоря на всичко, което мога да отговоря. И така, механизми. Реших все пак да ви покажа и нашата кухня. Като се абстрахирате от всичките натурии, които обмислях дали да изчистя, но все пак нека бъдем реалисти, така ще изглежда кухнята през цялото време. Това е доста семпло, изцяло PDC и врати и корпус. Така решихме, понеже нямаше смисъл за нас да правим MDF-ови врати или масивни или каквото и да било. Пък и ни харесва цветовата комбинация, като тук е изпълнено условието на единия от колегите да бъде съобразена кухнята изцяло с нуждите на потребителите. Направихме си я така, че за нас да ни бъде окей. Много държахме да има телевизор в кухнята, да спестихме си няколко горни шкафа и си направихме телевизор. Трябваше да направим място ето тук за бойлерче, което се връзва към смесителя, за да може да имаме топла вода в кухнята. Имаме спирателни кранчета за абсолютно всяко нещо, както виждате. Има за съдомиялната отделно. Тя е ето тук, но няма да я отварям, понеже работи. С глух шкаф е изпълнена мивката. Просто заради кумина няма как по друг начин да се случат нещата. Виждате, че плота, колкото и малко
да бъде това пространство. Пак сме направили снатката, възможно най-далеч от мивката. Не позволява особено, но както и да е. Имаме LED осветление с сензор. Ето го. Върви си по цялата дължина. Направили сме си контакти. Предварително обмислихме какви уреди ще се ползват и така нататък, за да може да съобразим. Ето тук са двата контакта. Там е тройката за кафемашина, миксер и тем подобни всякакви неща. Бутилиера имаме. Пълна отгоре, както се вижда. Шкафове за тенджери, чекмедже за подправки. Ето микроволновата ни, която не е за вграждане. Но сме си я направили в колонка, за да ни бъде удобно. Кутии за хляб и така нататък. Много държах на ето тези ниши аз, които са за чашите. Нека да изгася, понеже много ми прави отблясъци. Отгоре са други неща. Така, горният ни ред е 90 см, понеже преценихме, че ще бъде по-добре да е симетрично с долния, по-добре изглежда, когато горният ред вече е по-голям от 90 см. Много натежават нещата и не изглежда окей. С пана е облепено отзад, с силикон са залепени към стената. Стъпват върху гърба, върху етажерката, на която също аз много държах за подправки. Та така. Така сме решили, така сме я направили и изцяло сме се съобразили спрямо това какво ние харесваме и какво на нас ни трябва, което според мен всеки така трябва да постъпи, защото в крайна сметка вие ще я ползвате. Мислете си до последния детайл какво ви трябва на вас и какво ще ви прави щастливи. В случая на нас печката ни е на терасата. За там също сме поръчали един шкаф, но чакаме да излезе някаква фурна за вграждане, която ще бъде на по-добра цена, за да може да се вградим. Котлони вече имаме, аспиратор ще купим. И така, това е. С две думи, единственият недостатък, който си е изцяло по моя вина, е ето тази кана за гореща вода, чиято пара се вдига нагоре и съвсем скоро ще ми раздуе вратичката. Вече е тръгнал леко канта, но това е. Просто в последствие с детето няма как. Без такава кана аз не мога да живея вече, да ви кажа. Това е, ще прецакам вратичката, но там ми е най-удобна и там ще остане. Със страници сме го правили всичко. Дървесно. Плота ни е дървесен, гърба е дървесен, на обикновени плоти гръб. Всичко си е общо взето обикновени материали, нищо кой знае какво. Но според нас се получи добре, с блендия виждате ъгъла направен. Глухия шкаф, връзка към чекмеджетата. И така, това е нашата кухня. Продължавам нататък с обясняванки за механизмите и какво да изберем, какво да не избираме и така. Хайде сега, нали каналът ти е за къща на село? Там няма ли да има кухня? Я ни покажи нещо от там. Ето тук също трябва да се измисли някаква кухня. Надявам се до година живи и здрави. Да я видим какво ще представлява и да бъде монтирана. Мръсната вода ни е тук, над нея беше чистата, но я зазидахме, защото ще местим мивката под прозореца. Оставили сме някакви съществуващи контакти, които ще ни свършат работа. След малко като видите проекта, вече ще ви стане ясно. Този си беше тук, ще остане за момента. Ето това ще е контакта за хладилника. Тук контакт за евентуална содомиялна. Ще видим дали ще имаме съдомиялна. За момента обмисляме. Тук вече имаме фурна, котлон и аспиратор. Те първа ще се прави отвор за аспирацията. Ще видим откъде ще прикарваме тръбата. Това вече е в последствие, понеже не сме стигнали до там. За момента сме само на проект и на оставени изводи за ток. Вече водата ще се мести генерално на един последващ етап, пролет като дойде. Сега ни е удачно. Така, показвам ви проекта за тук и ще ви обясня и нещичко за него. И така, да ви кажа все пак нещо за проекта. Спазен е триъгълника, хладилник, мивка, фурна.
Решихме да са ни свободно стоящи уредите, понеже при последваща промяна ще ни бъде по-лесно. Специално за хладилника се чудихме в интерес на истината дали да е вграден или не, но все пак се спряхме на свободно стоящ, за да може, ако решим да си го сменяме в някакъв момент, да не се съобразяваме нито с шкаф, нито с нищо, ами просто сме оставили 65 см, за да влязат повечето стандартни хладилници. Нови тръби ще прекарваме за водата и чиста и мръсна, за да може да си изместим мивката. Контактите вече сме ги преместили, както видяхте. Ще се прекарат през гаража, най-вероятно ще вървят тръбите, който е отзад зад кухнята. Всичко ще си бъде окей. Бутилиерка сме решили да се сложим, защото на мен ми се струва супер полезно нещо и съм много за бутилиерите. Малко по-нататък, като почна за механизми, ще ви покажа вариантите за бутилиери. Те са доста най-различни. И така, това е проекта. Няма какво повече да кажа за него и преминаваме нататък вече към същинската част. Механизмите в една кухня. Първото нещо, което искам да ви кажа е, че има супер много решения за кухните, които са супер полезни и ще ви свършат много добра работа, и има някои неща, които ви заемат само излишно място и са пригодени за определен тип шкафове, та не можете да ги сложите навсякъде. Доста неща изглеждат готино, но не стават за повечето типове шкафове. Малко по-нататък за ъгловите шкафове механизмите са супер специфични и трябва да имате в предвид, че изискват или прав ъгъл в повечето случаи, или шкафа да ви е с определена дълбочина, определена височина. Имат се схеми, по които трябва да се монтират и трябва да се съобразите изцяло с механизма. Това трябва да се има в предвид при самото проектиране, какво искате да ви бъде като механизъм, за да може да се направи кухнята функционална и да може реално да си го монтирате това нещо и да ви върши работа, не само да се чудите какво да го правите после. Така, стартирам с бутилиерите. Най-различни видове, с различни водения, долно водене, странично водене. Тези, които са с долно водене, се водят кошници, но така или иначе пак са теснички. Бутилиера по-народному се наричат повечето хора. По принцип ви препоръчвам с странично водене, защото при по-голям размер провисват това с долно водене, когато се провисват. И вратичката се накланя напред горната й част. Не е най-удачно, ако ще слагате по-тежки неща, не ви препоръчвам долно водене, ами странично. За най-различни вариации на шкафове, за шкаф 150 мм, за 200, за 250, 300, 400 и така нататък. Вече над 300 мм си е кошница, чисто казано, там не е бутилиера. И с най-различни разпределения, било то за бутилки, било то за чинии, за буркани или там каквото искате да си сложите. Това нещо си го избирате вече спрямо какво ви върши работа на вас. Продължаваме нататък с високата бутилиера или механизъм за тип килер шкаф, който отново се изтегля напред, но е висок отгоре до долу или по-висок от долния ред до средата, има на 150 см височина килери, които са с изтеглящи механизми. Те вече са по-широкички, от 250 мисля, че стартират, освен ако не са направили някакви по-тясни варианти. Това е механизъм, в колониен шкаф се слага, ето показвам на снимките какво представлява и си го изтегляте и си съхранявате най-различни неща в него. Той вече е за трайни продукти, може да се използва, вече за каквото си прецените вие, стига да имате място. Това е от удачните варианти, така че да може от всяка страна да се вижда с какво разполагате. Удобно е, само да имате място, пак казвам, всичко се изглежда окей с него. При ъгловите шкафове вече нещата са малко по-специфични. Има два варианта. Единият вариант е, ако ъгловия шкаф е цял. Тоест, не е глух шкаф с притурка да продължава единия ред към другия, ами имате цял ъглов шкаф, геобразен, една или две врати, една чупеща врата или каквото сте сложили там. Там вече първо, че трябва да ви бъде ъгъла прав, за да се сложи такъв шкаф,
И следващото е, пак си гледайте дълбочината на шкафа, дали ви отговаря на този механизъм, който сте харесали. Най-различни вариации, бъбрековидни изтеглящи механизми, разни кошници, които на две нива се изтеглят, въртящите кошници, които са 3 четвърти, те са само за геобразен шкаф, за ъгови шкафове, разбира се, не стават. Бъбреците и тези кошници, които са половин кръгче, те се стават за ъгов шкаф. Но това нещо, лично по мое мнение, повече ви заема място, отколкото помага. Честно казано, ако разполагате с повече посуда, ще ви ограничи пространството за съхранение. Трябва да се има в предвид това. Защото няма смисъл да се пълните с механизми, които не ви вършат работа реално в една кухня. За долен ред, общо взето, ето това ви показвам ъглов механизъм за ъглови чекмеджета. Това изглежда готино, но реално ви изяжда доста голяма част от мястото, защото ви оставят едни триъгълници неизползваеми от двете страни на шкафа. И доста малко хора биха се наели да ви направят скосени шкафове, които да ви оберат тези ъгли, а и няма как да го ползвате реално този ъгъл пълноценно. Това просто изглежда готино. Не е от никаква полза на никой, така или иначе. За горния ред можете всякакви варианти за отваряне да си направите. Чупещите врати напоследък са доста модерни навсякъде, но трябва да имате в предвид, че това значи горния ред да ви е на една педя, да речем, от тавана. Не бива да ви стигат до тавана шкафовете, защото ще ви се блъска вратата съответно и нещата не са окей. Също така за по-ниски хора не е удачен вариант, понеже като ви се дигне много нагоре вратата, няма да можете да я стигате. Та по-удачно за ниските хора е горе две клапващи врати с амортисьори, съвсем обикновени или с някакъв друг тип повдигащи механизми, типа вентуси. Те са всякакви варианти, можете да разгледате, ако се интересувате. Пак е повдигаща врата горна, пак ще върши същата работа и ще постигнете един и същ визуален вид, така да се каже. Резултата ще е един и същ от към гледна точка на това как изглежда. Пак ще се спазите линиите на вратичките, но ще си стигате шкафовете. А вече по-високите хора, творете смело и си използвайте чупещи врати. Панти не мисля да споменавам, водачи не мисля да споменавам. Те са супер много варианти и вече си преценявате. За плавното затваряне мога да ви кажа, че на по-тесни вратички не го препоръчвам особено, понеже почти постоянно ще ви остава полуотворена вратата и няма да може да се затвори, понеже плавното няма как да сработи, ако не му дотежава вратичката, така да го кажа. Та няма да ви е много окей като вариант. На чекмеджета си е доста хубаво да имате плавно затваряне. Дали изключваме в този случай ролковите водачи, те не се затварят плавно, оставят ви съчмени, телескопични и така нататък. Други варианти, вече на пазара съществува абсолютно всичко. За отседниците да ви кажа няколко думи. Това напоследък е доста предпочитано от хората. Аз не го намирам за супер полезно, понеже първо, че ако ползвате съдомиялна, няма да си оставяте горе съдовите най-вероятно, ще ги изчаквате в съдомиялната да си изсъхнат. А ако не ползвате съдомиялна и директно от мивката си слагате горе в горния ред, в скрития отседник съдовете, то ще ви тече постоянно вода по ръцете, ще ви тече отдолу по дъното на шкафа и най-вероятно ще ви се раздуе шкафа, ако вие с метално дъно шкафа. Да речем, избягвате този проблем, но повечето хора вграждат директно в съществуващ шкаф с тавичка от седници, без да махат дъната, така че имайте в предвид този проблем, че може да ви се случи да ви се пораздуе малко шкафа и да ви тече по ръцете и да не ви е много окей. Долу в описанието под видеото ще кача няколко сайта за обков, в който можете да намерите всичко необходимо. Можете, ако ви интересува, да прочетете какво, кое за какво служи и да си мислите по-нататък, кое ви устройва и да имате в предвид, че
За всяко нещо трябва да се съобразите размерите на шкафовете. Показвам ви един-два варианта за вградени контакти, което според мен в кухнята е доста удачен вариант, да не ви заема място. Ако случайно нямате опция на гърба да си изведете контакти, можете да го направите на работния плот с потапящ контакт и контакти за вграждане, всякакви варианти. И това го има като опция. Също ще ви кача за лето осветление един-два линка, да прочетете и там какви са опциите. Имате варианти за сензори, за ключета, за бутончета и така нататък. В това видео не ви говоря за механизираните разни аксесуари по кухнята, за тези с механизъм електрически за отваряне. Съществуват и такива варианти, но те вече са в доста по-висока ценова категория. И там вероятно хората, които искат да ги ползват, ще се допитат до Асъл проектант. Ще отидат да им се направи проекта и човека да им обясни за абсолютно всичко, което може да се механизира по тяхната кухня и така нататък. Общо взето, основните механизми за кухня са това. Ако имате въпроси, каквито и да е, за какъвто и да е механизъм, можете да ми пишете в коментари и ще отговоря на всички с каквото мога, ще бъда полезна. Та все пак да ви се получи една хубава кухня и да си имате всичко необходимо в нея, както си трябва. Реално да си ви върши работа, защото кухнята е за това да си служи на човека, да си готви по-добре и да се чувства уютно в къщи. Та това е за механизмите. Още малко погледайте, една минутка и приключваме за днес. Това беше от мен относно материали и механизми. Получи се по-дълго, отколкото очаквах, но пък със сигурност съм забравила да спомена поне 1000 неща, които също са важни, но при въпроси пишете в коментари и нататък ще продължавам да обяснявам каквото е интересно за вас. Ако ви харесват видеята, можете да се абонирате за каналът ми, който е Къща на село, но все пак и там показваме неща, свързани с ремонтите и какво се прави, като си купите ново жилище, независимо дали е къща или апартамент или каквото и да било. Ние така или иначе правим ремонти в момента. Та може да ви бъде интересно и там да погледате малко какво правим и да се забавляваме заедно. Продължавам в следващото видео с как да поръчаме кухня и къде да я поръчаме. Плюсове и минуси на разните варианти, по които можете да се поръчате кухнята и къде да отидем и какво да правим. Поканила съм също една колежка, която има малко да говори по темата с гама студия и тем подобни, по-малки производители и продавачи и така нататък. До нови срещи, до утре и всичко най-хубаво! Чао!